да разясним конкретно и ясно какво всъщност представлява магнитното поле на Земята, от какво ни пази, как то експоненциално намалява в последните години и какво може да се получи в края на краищата в резултат от всичките катаклични циклични промени в тази изключително фина планетарна структура. Мой гост тази вечер е професор Бойко Рангелов от Минно-геоложкия университет на България. Господин Рангелов, много благодаря, че макар и в последния момент ти се обадих. Добре, отново зачете темата и най-важното предаването. С удоволствие, господин. Значи, едно да си говорим по актуални, изключително важни теми на съвремето, е така като на маса, а е друго, когато човек обсъжда тази и такива теми по твърде сериозно с представител на научната общественост. Господин Бойко Рангелов е изключително известен в нашата страна. Той гостува на много предавания, включително и на моето. Темите, които се засягат наистина, са винаги актуални и не само в предаването Дневниците на уфолога. Господин Бойко Рангелов дава невероятна информация. Тази вечер сме приготвили един букет информация, касаеща точно какво става днес с планетарното магнитно поле. За планетарното магнитно поле аз ще направя едно въведение. Планетарното магнитно поле представлява онази пелена обвивка, която защитава планетата Земя от смъртоносните космически лъчи и преди всичко от протуберансите на Слънцето. Планетарното магнитно поле, уважаеми зрители, е изключително важен нейн компонент. Това е, може да се каже, онази защитна мантия, която е защитила живота на планетата от както животът се е зародил на планетата Земя. Може и да се допълни, че планетарното магнитно поле днес, особено през последните 100 години, експоненциално намалява. За около по-малко от 100 години, то неговият интензитет е паднал с около 10%. Тази тенденция продължава и до ден днешен. Сега с моя гост ще се постарам да поясним на какво се дължи тази причина, а всеки един ще попита от какво се поражда магнитното поле на Земята. Темата е много деликатна, включително за научния свят. Учените все още не са наясно как точно се поражда магнитното поле на Земята, въпреки че по-голямата част от световните институти, следящи пулса на планетата, са категорични, че магнитното поле се поражда в резултат на магнитохидрогенератора на планетата Земя. Това е магнитното ядро, което експулсира това магнитно поле и то обгръща планетата Земя в една неправилна осмица, една силно разтегната осмица, защото ако си представите хоризонтално знакът за безкрайност, втората половина на знака за безкрайност и го представете разтеглен в пространството, а това всъщност е геометричната форма на магнитното поле. Значи, благодарение на протуберансите на Слънцето, на мощното облъчване на Слънцето, магнитното поле на Земята се деформира. То, буквално съпротивлявайки се на жестоката интервенция на слънчевата мощ, се деформира в посока разтеглена осмица или по-точно знакът за безкрайност, както ви казах. Магнитното поле е уникално и с това, че то обвива всяко едно живо същество, включително и човек. Човешката същност генерира също свое поле и тя се явява съставка от магнитното поле на Земята. Някои твърдят, че е фрагмент от същото магнитно поле, други твърдят, че това е нещо като по-фина структура, която генерира човешкият организъм. Може да се каже определено в този контекст, че и двете структури, нашето магнитно поле и земното магнитно поле, играят ролята на наш спасител, на наш скафандър. Напоследък е забелязано, че промяната в интензитета на полето, изразена в неговото намаляване,
води също и до затъпяване на човечеството. Защото нашата памет се оказва, че е пряко свързана с магнитното поле на Земята. Учените са забелязали, че експоненциалният срив на магнитното поле води на периоди до масово затъпяване на човечеството. И днес положението с нас, хората по планетата, никак не е розово, защото виждаме пред очите ни, че светът се изражда. Виждаме деградацията докъде води. Виждаме какво сме определили и набедили за ценност на система, което няма нищо общо с ценностната система на човечеството само от преди 30, 40, 50 години. Днес нещата са жестоки. Именно от тази гледна точка, че това, което се шири и което е нагнетено в информационното поле на социума, представлява пагубен фактор. То разбива човешката психика предимно на подрастващото поколение. И така, господин Рангелов, нека да поясним на нашите зрители. Магнитното поле на Земята като феномен, който се дирижира фактически от този магнитохидрогенератор, наречен ядро на планетата, и което се променя или се инвертира в различни интервали от време. Това на какво се дължи всъщност и как може да се отрази, ако сега, не дай си Боже, стане едно такова обръщане на полюсите? Темата е изключително интересна. Аз съм заинтересован от нея в две посоки. Първо, това ми е работа от 40 години, примерно. И второ, само по себе си магнитното поле на Земята е една загадка, която учените все още не са разрешили. Въпреки усилията, въпреки използването на суперкомпютри за моделиране на поведението на магнитното поле, никоя научна лаборатория не може да ви каже кога точно ще се преобърнат магнитните полюси, въпреки че подобна цикличност е забелязана и тя е от порядъка на около 100 000 години, само че има дълги периоди, когато това не се случва, и много по-кратки периоди, т.е. дори на около 10-20 000 години преобръщане на магнитните полюси. И така, от какво се е родило това магнитно поле? Това беше първия и най-важен въпрос, който ни се иска да дискутираме с вас и пред публиката. Идеята за магнитно-хидродинамичното генериране на земното магнитно поле не е нова, тя от доста време се експлоатира. Въпреки че, пак казвам, всички параметри уж изглеждат понятни, известни, но нито един от моделите към момента не може да каже кога ще настане следващия период на изменение на магнитното поле. На мен ми харесаха двете аналогии за безкрайността от разтеглената космическа част от към обратната страна на слънчевия вятър, който издухва, казано в кавички, магнитното поле в обратна посока от посоката на вектора Земя-Слънце. И второ, за идеята за затъпяването на човечеството, дали пък не е свързана наистина с магнитното поле или поне частично за това. Така че се връщаме на това какво представлява магнитното поле на Земята, полезно ли ни е то или пък ни пречи, дали наистина ни помага да сме по-умни или пък по-оглупели и поради каква причина става всичко това. Аз ще започна малко по-отрано за това, че магнитното поле е познато на жителите на Земята от дълбока древност, просто защото всички ние съществуваме в това земно магнитно поле. Първи китайците му намират практическо приложение, като измислят компаса някъде преди около 2500 години. Разбират, че намагнитвайки острие и поставяйки го върху плоската страна на тапа, която плува в чаша с вода, то става винаги в една и съща посока, сочайки на север, посоката на полярната звезда. И от тогавата до ден днешен компаса е нещо, което служи на човечеството в ежедневието. Има следващия скок в познанието за магнитното поле, се случва някъде 19 век, когато Джеймс Максуел формулира своите постулати за електромагнетизма. Това е един от
едно от най-великите постижения на човешки ум, защото да формулираш нещо и да го изразиш с математически формули, което не се вижда, не може да се пипне и само косвено се опознава, е нещо, което е равно на това, което, например, прави Нютон за гравитационното поле, след това прави Айнщайн с теорията на относителността. Изобщо това, че Джеймс Максуел, шотландски физик-теоретик, формулира основните закони на електродинамиката, е огромен скок в развитието на човечеството, благодарение на който е чисто теоретичен. Написани са 3-4 уравнения, които обаче ни дават възможност днес ние да ползваме всички блага на цивилизацията. Това, че имаме ток, това, че гледаме телевизия, това, че имаме мобилни телефони, всичко това се подчинява на законите за електромагнетизма на Максуел. По същото време, друг един великан, Майкъл Фарадей, открива пък, че човек може сам да си създаде магнитно поле. Не само да чака на земното, като пак благодарение на подготвена случайност, аз казвам, когато учените успяват да се доберат до такива открития, вижда, че всеки проводник, намиращ се в електрическо поле, генерира магнитно и обратно. Ако имате магнитно поле и движите проводник в него, се генерира ток, електрически ток. И всичко това е в основата на всичко, за което вече споменах. За това, че имаме трамвай, тролей, метро и всичко останало, се дължи на явлението, че и че може да си създадем изкуствени магнити, да не го пропускаме това, защото то е твърде полезно от практическа гледна точка. Така какво е магнитното поле? Най-характерната особеност на магнитното поле е тази, че то е биполярно. Той има два полюса, за разлика от гравитационното, което има един. Каквато и форма да придадете на магнита, кръгла или четвъртита или правоъгълна, винаги имате два полюса. Полюс на привличане и полюс на отблъскване. Когато те са едноименни, се отблъскват, когато са разноименни, се привличат. И това е нещо, което е твърде полезно. Значи не зависи от формата. Биполното магнитно поле, т.е. това, че то е биполярно, двуполюсно, не зависи от формата, в която сте намагнитили тялото, което го носи. И другата характерна особеност е, че има тела, които лесно се намагнитват. Това са така наречените феромагнитни тела, основно съставени от желязо и някои други елементи имат свойството феромагнетизъм. И това позволява да се създават магнитни полета с огромен интензитет, които могат да бъдат противоположни на земното магнитно поле или синхронни с него, да облъчват нашия мозък и да ни променят, да оглупяваме или може би пък да поумняваме, не знам. Но във всеки случай това е нещо, което има изключително широка практическа полза. И сега да се върнем на това, защо, как и кога се променят магнитните полюси на Земята. Вече споменахме, че периодически това се случва. Това не става от днес за утре. Тоест, днеска си лягаме, северният полюс е на север, южния е на юг, утре се събуждаме и полюсите са обратни. Промяната на полюсите на земното магнитно поле става постепенно, разбира се, относително бързо, и това е записано в геоложките записи, тъй като има една грандиозна особеност, която много малко хора знаят. И тя се състои в това, че земното магнитно поле се ражда някъде в ядрото на Земята, на около 2500 км дълбочина. Само че магнитните силови линии на земното магнитно поле са невидими до повърхността от порядъка на 40-50 км, където те вече започват да са такива, каквито всяко дете знае, слагайки стружки върху магнита, как те се подреждат по силовите линии на магнита. На какво се дължи това? Нещо, което малцина знаят, въпреки че е свързано с името Кюри. Кюри е човека, същия онзи атомния физик, който установява, че нагрявайки всяко тяло, при определена температура, то изведнъж губи магнитните си свойства. Изчезва. Тоест, ако вие влезете на дълбочина под 50 км,
и си носите магнит и го сложите в този сондаж или мястото, ако сте попаднали там, този магнит няма да действа. Няма. Той губи магнитните си свойства на тези дълбочини. И благодарение на тази температура, когато земните пластове преминат тази граница, наречена точка на Кюри, по някаква причина, или се охлади земята, или те се издигнат по-нагоре, нещо, което се случва много често по океанското дъно, в момента, в който преминат точката на Кюри, всички скали и минерали, особено съдържащите малки частички от ферромагнитните материали, каквито са железните минерали, хематит, магнетит и други, изведнъж то запомня магнитното поле в момента, в който е преминал този скок на точката на Кюри. Е, благодарение на това свойство, учените знаят, че магнитното поле е променило своя поляритет на Земята и това се е случило нееднократно. Защо? А как се определя периода средно? На колко време става това? Веднага ще кажа. Това активно изучаване на запомненото старо магнитно поле на Земята започва някъде 49-50 година, когато започват сондажи по морското дъно за търсене на нефт и газ. Тогава извадената ядка се подлага на този анализ, за да се види на къде е било магнитното поле на Земята и се установява, че то се мени периодически, като интервалите на промяна са различни. Но, усреднявайки тези пластове, които са преминати от сондажите и съдържат ядка от скали с различна възраст, която е датирана по палеонтологични данни, знае се, че тези скали, например, по дъното на океана, за първи път са образувани преди около 250 милиона години. И оттам нататък океанското дъно се разширява, избутвайки все нови части от магмата, от земната среда, които, преминавайки през точката на Кюри, запомнят. И така, вие може да датирате от 250 милиона години до днес, колко пъти, кога и как се е променило магнитното поле. Значи тази статистика, че средно за около 800 милиона години магнитното поле, т.е. магнитното поле на Земята си е менило местата на полюсите общо 121 пъти. Много пъти, да. Средностатистически толкова. Горе-долу. И още по-вълнуваща е информацията, че последното обръщане на полюсите е станало преди около 12 000 години. Точно така. Човечеството е преживяло едно обръщане на полюса. Да, вярно, било е в примитивното си развитие. Да, сега, ако такова се случи, ние ще бъдем в състояние много по-добре да го документираме. Но, наистина, човечеството като човешка цивилизация преживява подобно нещо. И слава Богу, не е загинало. Но дали не е оглупяло или поумняло, ще трябва да почакаме до следващото преобръщане, защото в момента тече процес на преобръщане на земното магнитно поле. Това личи и от постоянната промяна на местата на полюсите, особено на северния, защото южни не могат да го локализират. Северния полюс вече е в Канада, казват някои, и че средната скорост на придвижване от преди, само от спрямо преди 5-6 години, която е била, която скоростта му на придвижване е около 10 км в година, нали? А сега е около 40 км на година. Веднага ще обърнем внимание на това, защото това е измеряем факт. Нещо. Как се измерва това? Как? Когато ходите с вашия магнитометър на полюсите на въртене на Земята, така, виждате, че там няма толкова интензивно поле, както ако се отместите към Канада, където всъщност се намира Северния полюс, и в Антарктида, където се намира Южния. И тези изследвания се правят от сателити вече. Наистина стана дума за това, че трудно се установява местоположението в Антарктида. Но сателитите, които в момента обикалят Земята, мерят с магнитометри точната позиция на магнитното поле. И трябва да ви кажа, че земното магнитно поле, т.е. полюсите на магнитното поле са изместени на около 1300 км от полюсите на въртене. 1300 км. Две България по дължини, вече магнитното поле е климнало, условно говоря. Оттам ли се определя наклона на енергийната ос? Точно така. На Земята. Точно така, защото една е въртелийната ос,
механичната ос на въртене на Земята. Съвършено друга е оста на магнитното поле на Земята, която, пак казвам, и северния и южния полюс са отклонени от двата полюса на около 1300-1340 км, както споменахте вече. И процесът продължава. Този процес не се знае дали ще върви ускорително или в един момент ще се забави. Полюсите извършват доста сложна ротационна крива, която описват върху земната повърхност. Понякога тя е по-ускорителна, понякога се забавя. Заради това споменах, че нито един от моделите, които най-големите лаборатории в света моделират с свръхмощни компютри поведението на полето, не може да предскаже кога това ще стане. Моделът не е адекватен. Тук конспираторите казват, че земното магнитно поле ни е дадено като езотерично познание, за да ни пази от слънчевата радиация и може би се управлява не от магнитохидродинамичното динамо на вътрешността на Земята, а от някои други сили, които може би контролират изменението му, дали то може да бъде ускорено, неговото преобръщане или забавено. Пак казвам, това в областта на конспирацията, но факт е, че точното преобръщане на магнитното поле изобщо не може да бъде прогнозирано с никаква точност към момента. Смята се, че последния път преди около 10-12 хиляди години, когато е станало обръщането на полюсите, става просто за последното обръщане на полюсите, смята се, че това като процес е протекло много бързо, което е било съпроводено с жестоки геофизични и климатични промени на повърхността на Земята. Същото твърдят почти всички институти по света, които следят пулса на планетата, че ако, не дай си Боже, полюсите тръгнат да се обръщат, както се казва, в ускорено темпо, на повърхността на планетата ще станат непредсказуеми бедствия. Има такъв елемент, защото така или иначе, земното магнитно поле е компонента от живота на Земята, така или иначе. Но факт е, че всяко преобръщане на земното магнитно поле е било съпроводено с различни катаклизми. И факт е също така, че някога, понякога, в някои от епизодите, в зависимост от скоростта, за която вече споменахме, колко бързо става това преобръщане, е имало масово измиране на организми и други ситуации, в които това не се е случвало. Човечеството, слава Богу, е оцеляло едно преобръщане и след това е започнало доста активно да се размножава и да се развива интелектуално. Знаете, че тогава е прехода, когато цивилизациите започват бурното си развитие и общо взето писаната история на Земята датира преди около 10 000 години. Преди това не знаем точно. Констатирано е, че дълбоко назад в времето имаме изместване местоположението на световния екватор. Това пряко свързано ли е с обръщането на полюсите? Аз не бих казал. Значи не трябва да смесваме полюсите на въртене, механичните полюси на въртене, с които е свързан екватора. Нали, екватора е перпендикулярната линия на тази, която около свързва която уста, двата географски полюса. Двата полюса на въртене на Земята. Екватора е нещо, имало е флуктуация на тази земна ос, на въртене, не на полюсите, на магнитните полюси, на полюсите на въртене, и тогава това е довело до изменения в екваториалната плоскост. И това е нормално, след като имате флуктуация. Между впрочем, тя и сега флуктуира. Тя флуктуира 26, но, точно така, 23 градуса и 6 десети. Но с много малък толеранс. Плавно, бавно става всичко това. Циклите там на Миланкович и другите установяват този факт. Така че, между впрочем, тук може би трябва да отворим една скоба и да кажем, че силните земетресения провокират изместване на оста на въртене. Това ще да попитам. Например, земетресението, което стана в Япония 2011 година, учените твърдят, че не всички, но тези сериозните изследователи твърдят, че магнитната, т.е. енергийната ос на планетата е климнала с 10 градуса.
Значи, това за енергийната ос аз не смея да твърда нищо, не разбирам какво в случая са имали предвид тези учени енергийната ос, но оста на въртене, механичната ос на въртене, да, се е преместила с около една минута, което значи, една че минута. Времето, една минута имам предвид от градуса на, да, на въртене, което значи, че времето на Земята ни се е забавило с части от секундата и то измеряеми. Тоест, иначе си говорим за това било така, това било иначе. И това става последната проста причина. При силните земетресения стават големи премествания на маси. Mm-hmm. Значи, при японското земетресение дължината на оста на разкъсване по едната ос беше от порядъка на 600 км, по другата ос около 100 км. Този обем с размери 600 на 100 км се беше преместил с 3 метра нагоре, в областта на Тихия океан. И преместването на тази огромна маса измества момента на въртене на Земята. Нормално е, когато това е все едно, на един въртящ се балон да капнете нещо, което да залепне върху него. Разбира се, че момента му на въртене ще се промени от това, че имате промяна на позицията на масата върху въртящия се обект. Така че такива неща се случват, известни са, знаят се, но Земята е толкова масивно тяло, че подобни премествания на обемите влияят сравнително незначително. Тоест, не може значимо да повлияят на живота на Земята. Говориме като скорост на въртение на планетата. Добре. Какво влияние оказва магнитното поле или по-точно колебанията на полюсите върху скоростта на въртене на планетата около собствената ос? Практически незначително. Защо? Защото магнитното поле, вече споменахме, се ражда в дълбоките слоеве, да, в земното ядро. Между впрочем, механизма на пораждане на земното магнитно поле също не е много ясен. Да, идеята за самовъзбуждащото се динамо работи в известни граници, но така наречения западен дрейф, т.е. изместването на цялото магнитно поле плавно на запад, с една скорост от порядъка на километър за година, да кажем. Въпреки, че може би малко по-малко, но няма значение. В сравнение с преместването на континентите върху земната повърхност, те се движат със скорост от порядъка на 4-5 мм за година. Тоест, магнитното поле се изменя доста по-интензивно, въпреки че е много плавно, много бавно. Западният дрейф е установен факт от учените. Въпреки това, това влияе върху цялата структура на земното магнитно поле. Обаче, тук има един друг факт, на който ми се иска да обърне внимание. Защо е асиметрично магнитното поле на Земята? Тоест, защо осите, да, не съвпадат? Оказва се, че почти всички планети, които имат магнитно поле, имат подобна аномалия. Единствено, Уран мисля, че има съвпадение на магнитното си поле с магнитното поле с оста на въртене на планетата. Юпитер има огромна деформация на магнитното поле. Там стои онова око, дето го определяха по-рано като вихър. И се оказва, че този вихър стои там дълго време. Нищо, че е вихър и би трябвало да се мести по повърхността на Юпитер. И сега обяснението на учените е, че това се дължи на изкривеното асиметрично магнитно поле на Юпитер, което е много по-силно като поле от магнитното поле на Земята. Ако магнитното поле на Земята е от порядъка на един гаус, магнитното поле на Юпитер е от порядъка на стотици хиляди гауси. И за сега е загадка защо то стои асиметрично. Между впрочем, всички други твърди планети имат много по-слабо магнитно поле от Земята. Ами Луната, Марс и Венера казват, че няма никакво магнитно така поле. Така е. Така космическите апарати мериха и няма. Що така? Айде сега за мен да го обясним. Странно. Добре, да, Луната е изкуствено тяло. И за мен ясно е, че няма да има. Но защо за другите, пък и Венера и Марс? Венера и Марс също нямат. Меркурий има много слабо магнитно поле. Има. И там се смята, че е слабо, понеже го нагрява Слънцето и точката на Кюри му е висока и не може да задържи магнитното поле.
поле. Но и Марс, и Венера имат значително по-ниски стойности от точката на Кюри и нямат магнитни полета. Що така? Никой не казва. Много а има странно, те, странно е. Да не би да наемат магнитохидрогенератори. Като нямат, земята. Вероятно, нямат. То няма логика иначе. Какво ще генерира магнитно поле? Значи, щом няма магнитно поле, няма кога да го генерира. Точно така е. Няма откъде да се вземе. А всичките газови гиганти, Юпитер, Сатурн, Уран, имат интензивни магнитни полета, доста по-мощни от магнитното поле. Ето и аномалията отново. Газов гигант без твърдо тяло, има магнитно поле, си реч има магнитохидрогенератор. Нали? Ако, това е причината. Пак се връщаме на хипотезата ако. А добре, каква може да бъде евентуално друга причина за генериране на магнитно поле? Човечеството към момента знае, че движейки се проводящо тяло в магнитно поле, то генерира допълнително магнитно поле. Или ток. Едното и другото са свързани. Токовете, които течат в дълбините на Земята, генерират магнитно поле и така. Общо взето, Майкъл Фарадей го измислил преди 150 години, работи. Само че в космоса съществуват тела, които имат милиарди, билиарди пъти по-интензивни магнитни полета от Земята. Билиарди? По-интензивно, по мощ. Трилиони. Това са някои неутронни звезди. Не говорим за... това са звезди. Звезди. Не са планети. Не, защото веднага ще се върнем на Слънцето. Да. Ако Слънцето ни индуцирало магнитното поле на Земята, тъй като всичко се образувало, смята се по едно и също време, тогава би трябвало всяка звезда да има магнитно поле. Общо взето, учените настояват, че звездите имат много мощни магнитни полета. А неутронните звезди имат безумно мощни магнитни полета. И там теорията за това, че имате феромагнитен материал, който е намагнитен толкова силно, просто не работи. Става дума за някакви други вещества, абсолютно непознати за човечеството, които позволяват на тия звезди да имат подобни магнитни полета. В този контекст да задам и поредният интересен въпрос, свързан с разширяване обема на Земята. Сега в момента е констатирано, са констатирани феномените намаляване, бавно намаляване скоростта на въртене на планетата около собствената й ос, едно и две, разширяване на планетата Земя. Това свързано ли е с феномена магнитно поле? Мисля, че по принцип не е, но е по-скоро следствие на вътрешните геодинамични процеси на Земята. Това разширение е много незначително. Между впрочем, това трябва да отбележиме тук, защото земната кора се ражда по дъното на океаните, където излиза магма отдолу. Океаните се разделят в условия на разтягане. Но от другата страна, океанските плочи се подпъхват под континенталните в зоните на така наречената субдукция. Машинката Земя е така конструирана, че колкото се ражда, толкова се подпъхва. Само че, понеже съпротивата на подпъхване е много по-голяма от съпротивата при раждането на новата магнитна кора по дъната на океаните, така наречените рифтови зони, се наблюдава много малък процент, незначителен процент от наистина разширяване на Земята. Земята като цяло, бавно, между впрочем това е измерено. GPS станциите позволиха на учените да измерят това. То е от порядъка на по-малко от 0,1%, но е факт. И обяснението е такова. По-голямо съпротивление при вкарването на земната кора в субдукционните зони, по-малко съпротивление при раждането по дъното на океаните в рифтовите зони. Това геодинамо, тази земна машина, как ще продължи да работи, дали ще продължи или не. Между впрочем, тук е важно да отбележим, че тия силни земетресения, които ни се случиха последните 20-ти на години, като почнем от Индонезия, Суматра, Япония, Чили и така нататък, стават точно в такива зони на субдукция, където това съпротивление на вкарването на земната кора натрупва огромни напрежения и когато здравината на кората не издържи, имате откат,
силно земетресение, грандиозни вълни цунами и всички тези катаклизмитични процеси, които ни удрят. Това за влиянието на човешката психика върху климата вече е доказано. Сега ще се докаже, че човешката психика влияе и върху геофизичните промени на Земята. Това ще се докаже, защото аз имам една постановка. Американците в своите апокалиптични филми, като показват такива трагични неща, нали, удране на американската територия, обязателно на американската територия от астероид, след това гигантски торнада, след това, ето сега имат един филм Полярна буря, много интересен, точно свързан с климатичните, обръщането на полюсите. Там един много интересен учен. Той предсказал нещата, човека казал, предупредил, обаче те го облъчват с присмех и човека се оттегли, отива да играе в казино на билярд. Но когато тръгнаха да стават тия неща с разпукване на земята и с... Той първо подсказа, че това се дължи на концентрация на метана отдолу. И те разбират, че под повърхността на земята се движат потоци метан. И предприеха една абсолютно рискована операция, но във филма, нали, всичко трябва да завърши с хепи енд. Благодарение на това, че професора се върна и им каза какво трябва да, как да направят и как да го направят, те го направиха, но въпросът ми е в друга посока. Сега, когато магнитното поле на Земята отслабва, когато скоростта на въртене намалява на планетата... Да, заради увеличаване на обема. Заради увеличаването на обема. И още нещо. Появяват се огромни дупки в магнитното поле на Земята. Имам предвид Южноатлантската магнитна аномалия, която вече над 40 или 200 квадратни километра площ, това е Бразилия, надолу на юг към Антарктида, това всичкото е една огромна дупка, дори забранят на самолетите. Телескопа са Хъбъл, когато обикаля, те го изключват точно на тази зона, за да не се повреди. Картинката е, че това се съчетава прекрасно с озоновата дупка на Антарктида. Точно така. Озоновата дупка беше първи индикатор. Първата лампа, значи, тия която светна... двете неща са свързани. Вероятно, да. Изчезването на озона и дупката в магнитното поле на Земята. Значи, ще се върнем на това, че магнитното поле ни пази от слънчевата радиация. Да, и това се знае. Много сериозно защита на живота на Земята от слънчевата радиация. В момента, в който магнитното поле намалее или изчезне, не дай си Боже, ние ще бъдем подложени на тотално въздействие на слънчевата радиация, т.е. цялата Земя ще стане една озонова дупка над главите ни. И тогава това е опасно. Обаче, живота има свойството да се адаптира. Когато бях в Антарктида, личен опит споделям. Ако там стоите един час без очила навънка, да, независимо дали слънцето грее или не, ако грее, ефектът е стократно по-силен, но често не грее, защото има облаци, след това вие един ден не може да гледате. Облъчват ви се очите, осветяват, казват нашите изследователи, осветяват ти се очите и след това ослепяваш. Един ден не виждаш. Колкото часа изкараш без очила, толкова дни след това не виждаш. Обаче, аз си ходех винаги с защитните очила, разбира се, но много често на плажа има един тюлен, така, който се излежава денонощно там. Денонощно няма условна дума, защото е светло през цялото време, но седи. И този тюлен не е ослепял. Със сигурност не е ослепял. Същото важи и за пингвините. Те стоят, не са ослепели. Същото важи и за чайките. Тоест, очите на тези организми, които там са подложени на това непрекъснато ослепяващо действие на слънчевата радиация, са се адаптирали така, че не ослепяват. Те ходят. Ние, понеже не сме свикнали, като излезем навън без очила, след това губим зрение. Те си живеят, ловуват. Така че твърде възможно е и човечеството да развие някаква способност за адаптация, която да не ни навреди чак толкова, защото вече споменахме, че сме преживели
едно обръщане на полюсите. Да. Тоест, едно изчезване, условно казано, на магнитното поле на Земята. Има и още нещо. Щом като има връзка между озоновата дупка, уредяването на магнитното поле над отделни огромни зони на планетата Земя, значи отиваме към третия фактор. Трябва да има и взаимна връзка между магнитното поле на Земята и интензитета на Слънцето. Да. Има ли така? Разбира се. Защо? Защото вече споменахме, излъчването на Слънцето, слънчевия вятър, деформира земното магнитно поле. При това го деформира жестоко. При това в ситуация на магнитна буря, то може да го издуха и тази първа точно част на безкрайността, за която стана дума в началото, да изчезне съвсем и директно да ни удари слънчевия вятър. И тогава се образуват, човечеството е преживявало такива ефекти, грандиозни токови удари, изключване 1989 година огромният токов удар в Северна Америка. На, точно така. Огромни райони на... останаха без ток, се дължи точно на това, че точно така, изчезна... Blackout. Точно да, така. Точно изчезна така. Защитата на изчезна защитата поле. На... Корпускулярните потоци удариха всичките електропроводящи устройства и видяхме, че Америка остана 8 часа без ток. Сега има една друга закономерност, защото са засечени, след като започнахме да засичаме, че преди да избухнат някои вулкани, в техните гърла влизат обекти. Снимат ги най-различни, особено порообразните. Виждал съм. Големите и дискообразни. Но сега напоследък НАСА засне многократно при това огромни кораби, които се доближават до Слънцето и все едно пускат едно изиче. Не се знае, зареждат ли се, разрешат ли се в короната на Слънцето. Стоят определено време. Някои се мушкат в самото Слънце. Други се оттеглят. Но това нещо по интензитет на появяване напоследък се е ускорило. И още нещо. Твърди се, че когато интензитета или тези слънчеви периоди на 11 години, които ги познаваме на Земята, слънчевите изригвания, когато предстои това нещо да става, корабите отиват там. И сега се изказват едни хипотези, че Слънцето може да представлява своего рода портал в други измерения. Например, има един такъв ефект, той е характерен за мултивселената, ефектът Мандела. Защото показаха документални кадри, аз например се шешнах от това нещо. Колата на Джон Фицджералд Кенеди с Жаклин Кенеди на едно място е с един цвят и вътре са 4 човек. Нали? Пък на друго място колата е тъмна, почти черна и са 6 човека вътре. И самите изследователи питат, бе, какъв това монтаж? Много странен монтаж. Откъде се е взел? Не е възможно да се вземе. Как ще монтираш такова нещо да направиш, за да манипулираш обществеността? И доказват другото, че се снимат с нети варианти от мултивселената. Сега се твърди, че нашата вселена има копия, свой копия, в които само на една стъпка всичко е еднакво, но с някои детайли, колко по-близко е стъпката, т.е. колко е по-близка другата вселена до нашата, разликата е почти незабележима. Но когато отиваме към, условно към повърхността, към периферията, разликите стават значими. Аз не се наемам да коментирам мултивселената от гледна точка на магнитното поле. Нямам познание, признавам. Тя не е свързана. Но... Темата не е свързана с магнитното поле. Да, да, аз просто да, го споменах като интересен факт. Но наистина теоретичните физици отдавна говорят за паралелни вселени. Опитват се да правят измервания. Вероятно, недалечно бъдеще ще има успехи, защото вече се връщаме на това, което и друг път сме коментирали.
Оказва се, че стандартният модел, с който ние живеем и обясняваме всичко около нас, обяснява около 5% от Вселената. Да. И другите 95% изобщо дори не подозираме какво може да се крие в тях. Тъмна енергия, тъмна материя, и друг път сме споменавали за това как са разпределени в пространството, как въздействат във времето, доколко скоковете във времето и машината на времето работи или не, и ефектите за Кенеди, за влизането на обекти в Слънцето и за порталите, за които и друг път е ставало дума, които обикновено съвременните учени оприличават като соленоиди, през които може да се минава. Всичко това аз предполагам, че тепърва предстои в освояването на човешката наука и познание. Магнитното поле е полярно, нали? Биполярно. Биполярно. Става въпрос за два полюса. За два полюса. Може ли, освен това, че са северен и южен, да се твърди или да се направи една механична съпоставка с положителен и отрицателен пояс, полюс? Това прави Максвел, който казва, електромагнитното поле и електрическото поле са абсолютни аналози. Магнитното и електрическото поле са... Те се различават само по едни константи, фиксирани числа. Между впрочем, Максвел отива малко по-далече. Той казва, ето аз мога да мина и в монополярно поле, т.е. гравитационното. Mm-hmm. И всички макросеизмични макровъздействия от типа електрично, магнитно и гравитационно, неговите уравнения описват абсолютно идеално и благодарение на тях има летене в космоса, има електричество и всичко, за което говорихме. Между впрочем, той казва, светлината е вълна. Да. Така. Нютон казва, светлината е корпускула, светлината е фотон, тя е частица. Стигат до Айнщайн и Айнщайн изумява и казва, не знам, я да видиме. И тогава се ражда квантовата механика, която казва, светлината е и вълна, и частица. Зависи в каква ситуация сме я поставили, за да я наблюдаваме. Айнщайн не се съгласява с това до края на живота си, въпреки че аз се прекланям пред неговия гений. Той така и не разбира квантовата механика до последния си ден. А благодарение на квантовата механика пък ние имаме и телевизия, и мобилни телефони в джоба си, и атомна бомба, и атомни електроцентрали. И всичко това се обяснява твърде добре с помощта на квантовата механика. Защото той не може да се примири, че мисловно съществуват неща, които са и двете. Неговия начин на мислене не ги възприема. След това идва Хайзенберг и казва, принципа на неопределеност казва, че или знаеме мястото или скоростта. И Айнщайн казва, това не може, Господ не играе на зарове. И след това идва Шродингер и казва, не може да ловите в тъмна стая черна котка с завързани очи, особено когато нея няма там. И тогава Айнщайн казва, не искам да коментирам, не искам да се разправям с вас. Това са неща, които излизат извън рамките на човешкото възприятие, което е точно така, защото Господ ни е дал само 5 сетива. Всичко друго косвено науката успява да регистрира, да изучи и да изведе закономерности. Това ни е дал и още едно сетиво, което ние в ерата на материализма сме пренебрегнали и стъпкали. Шестото чувство. Така е. Третото око, или както и да го наречем, от страна на изтока, който... Във всички случаи, то е доминантното. Това шесто чувство, защото благодарение на него са направени най-големите открития в света. И те са направени над 90% от лаици. Общо взето, включването към световното информационно поле е достъпно на определен вид хора и те такива, които са подготвени. Другите, да ги включите към световното информационно поле, не знаят каква информация. Това е все едно да разкажете теорията на относителността на първобитния човек. Или пък да му покажете как работи радиото. И той няма да разбере това, защото не е подготвен. 19, може ли да помоля оператора от апаратната да пуснем онези видеомонтажи за магнитното? Нямаме ги тия материали. Окей.
Не знам коя е причината, но нищо. Ще донесе едно писмо. Ние може да говорим по тази тема. Аз заради това коментирам повече, защото тук си имаме едни неща. Ако кажем така, напоследък се забелязва изумителен интензитет на поява на обекти по различни точки. Става въпрос за неидентифицираните летящи обекти. Космическите кораби на извънземните цивилизации се появяват внезапно изчезват, различно време стоят и най-интересното е, че се появяват в места на разломи. И разломните зони се оказват точно тези зони, които фактически са подложени на интервенция от корабите. Забелязани са кораби, които излъчват енергия, които буквално изкърпват дадена зона. Или потушават интензитета на процесите вътре в нея. Напоследък учените, които се занимават с климата и с геофизиката на планетата, твърдят, че щом като имаме такава рязко нараснала, експоненциално нараснала даже интензивност на поява на космическите кораби отвън, това означава, че планетата я очаква нещо. И това, което се очаква от гледна точка на чисто планетарните проблеми, просто като вулканите, например, най-опасните неща, другото е слънчевата активност. Слънчевата активност в момента е в навечерието на много мощни протуберанси. Да, говори се за активизация и се говори дали наистина Слънцето ще се събуди или ще проспи този 11-годишен цикъл, което означава, че отново ще имаме недостиг на енергия върху земната повърхност и което означава, поне по данни от руските учени, малка ледникова епоха. Но ми се ще да се върнем на темата за разломите, защото тук последната година работи активно върху поведението на земната астеносфера под територията на България. Да. Астеносферата е тази част, която от земната среда, която се намира под земната кора. Да. Там има особени свойства. Тя се намира в полупластично състояние, благодарение на което континентите успяват да се движат върху земната повърхност. И това е най-подвижната, най-динамичната променлива част, защото кората е, така да се каже, замръзналата част на земната повърхност. Процесите се извършват точно в този участък под коров, под Това са на километри от порядъка на между 50 и 150-250 км в дълбочина. Тоест, там където е земната кора, тя е с дебелина около 50 км на територията на страната. Има и по-тънки участъци, по-дебели почти няма. Но изменението на тази част са точно такива, като споменатите вече протуберанси в тази астеносфера, които имат издигани и изпускани. Тя има много неравен релеф под земната кора. И там се раждат всъщност тези разломи, за които стана дума, които могат да бъдат активни, да отделят отделни блокове и евентуално да въздействат върху това, отделят ли се флуиди от Земята. Между впрочем, сещам се за друго явление, което съвсем наскоро беше дефинирано като явление, свързано с метана, за който стана дума. Има огромни участъци от земната кора, където има струпвания на метан, които се подуват като пъпки. Такива се наблюдават най-често в районите на Сибир, където тези издувания изведнъж изпускат метана и образуват абсолютно симетрични дупки с дълбочина от порядъка на десетки до стотици метри. Абсолютно все едно са отрязани с сондаж. Те са с диаметър от порядъка между 600-800 метра, т.е. това не са дупчици, а са огромни дупки, където беше този феномен, беше означен от руските специалисти като така наречения криовулканизъм. Той се дължи на това, че вечната замръзналост поради повишената температура се топи, т.е. слоя на вечната замръзналост изтънява. Отделя се метан, тъй като вечната замръзналост играе ролята на екран
на този метан, най-често от льоса в района на Сибир. И вследствие на този процес има ситуация, при която става бух, пропадане. И това е явление, което учените се чудеха. Какво става? Откъде на къде се образуват идеално кръгли дупки в Сибир? Да, напоследък много зачести този феномен. Зачести и снимки непрекъснато се появяват. Отделно от космоса, пукнатините, нали? Отделно земята пукнатините. Се разпуква. Това са изометрични, изключително правилни, кръгли, дупки. И се чудеха. Отде на къде? Кой ги прави? Какво става? Изведнъж се оказа, че има логично физическо обяснение. А феномена гул, както му казват руснаци, този пространствен шум, започва едно мощно като ревене на планетата или пищене. Това с какво е свързано? Изясни ли се? Общо взето всички хора, които се занимават с сондиране на земната повърхност, знаят, че такива звуци се образуват, особено при по-големи дълбочини. Това са ефекти на резонанс в сондажите, железните тръби на сондажите, които влизат в резонанс и звучат наистина ужасяващо, сякаш хора стенат от ада в дълбините на земята. В Туркменистан, бивша република на Съветския съюз, при минно-геоложки работи пропадат земните пластове, образува се огромна фуния. И изведнъж на местото на пропадането гръмва огън. Пламва огън и си гори. Не знам дали не си гори още. Това мина доста време. Това е възможно. Това е едното. И другото, че отдолу, от дълбока, от голяма дълбочина, излизат някакви адски писъци. Да, звуците са резултат от пламтенето. Вие сте чували, когато... Не, това човек... са човешки писъци. На човешки това дали са гласове. Човешки? Ма те поснаха. Те поснаха 2-3 километра кабел долу, записали адови кръщенета. Това вопли. Дали са... Да, те, такива ефекти има. Дали са от човешки звуци или от други източници на звук. Аз не бих бил еднозначен тук, но подобни ефекти се наблюдават, особено при горене. Това е също както в камината, съчките, се чува как попукват. Ако имате огромни обеми на пламъци, те бучат с ниски частоти. А разбира се, има и участъци, където температурата е по-висока и се чуват тези по-високи звуци, които се възприемат като човешки писъци. Аз не съм сигурен, не съм виждал. Те беха озаглавили материала в YouTube. Такива материали има всякакви, да. Откриха ада. Знам, виждал съм. Списъците идват от адова структура отдолу. Виждал съм това и друг път е ставало дума за това. Още една минута. Става въпрос, че активността, аз пак да си включа на уфологична тема, активността на поява на неидентифицираните летящи обекти напоследък е дала кураж на учените. Учените категорично, тук вече не може да става и дума за отхвърляне на феномена. Дори онези хора, които ги усмиваха и ги подлагаха на присмех, тези хора вече са дигнати на пиедестал, защото се оказва, че точно тези са предупредителните сигнали, точно тези хора с смелостта си предупреждават човечеството, както винаги е било. Тези, които са носители на прогреса, които носят истината, винаги са били мачкани от примитивите. И днес, уважаеми зрители, не тези, които говорим за реалното присъствие на извънземния фактор на планетата, не ние сме обект на присмиване. Обект на присмиване автоматично изпадат всички останали, които това не го признават, за които това няма никакво значение. А се оказва, че точно тези обекти или на една част от тях ние разчитаме, за да бъдем спасени. Аз записах едно предупреждение на команда Аштар, лично на командир Аштар. Това е галактическата команда, който се е обърнал с апел към земното човечество да не изпада в паника, защото техната флотилия е готова за евакуация на чистите хора от земята. А бъдете спокойни, уважаеми зрители, те имат представа или просто много добре са наясно как да отсеят житото от плявата. Предварително тези същества, които трябва да бъдат спасени, са набелязани.